Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Президентът Румен Радев и темите на деня. Държавният глава е с нас в студиото. Вирусът, системата и личните лекари. Разказ от София. Битка на ръба на живота. Шуменският доктор Милен Чолаков е в нашето варненско студио. Започваме. Президентът Румен Радев, добър вечер. Добър вечер. Господин президент, веднага с въпроса на въпросите. Трябва ли по-строги мерки срещу коронавируса, например затваряне? Първо, мисля, че не трябва самият дебат за коронавируса да се партизира. Не трябва да търсим от него политически дивиденти. Не трябва да пренасяме този дебат и върху двата полюса, да има или да няма мерки. По-скоро трябва да търсим дебат с повече експертност за устойчиви решения, които да работят, които да предизвикват доверие в тези, които управляват кризата, но виждаме, че това все по-трудно се отдава на правителството. За да преодолеем това изпитание, се изисква смирение, но и да не се примиряваме с пропуските, защото те ни струват скъпо. Изисква да сведем до минимум некомпетентното политическо вмешателство, защото последствията понякога са много трудно поправими. Вие се спомняте, че през пролетта само за няколко случая на COVID България беше затворена. След тези самодоволни брифинги на властта, хората изгубиха вяра в тях. И мерките бяха снети изведнъж. Въпреки предупрежденията за втора вълна, въпреки препоръките за подготовка на системата, организация, безплатни тестове, това не се случи. Дори напоследък чухме самопризнание, че вирусът е бил оставен да се развива масово. Затова днес виждаме резултата. Експоненциално растящ брой болни починали, претоварени болници, медици, които работят отвъд предела на своите възможности. В тази обстановка правителството някак си бяга след кризата и ръси пари на посоки. Но ефекта не се вижда. И за това си мисля, че тук в никакъв случай не трябва да търсим някаква отговорност, да обвиняваме хората, че са несъзнателни или недисциплинирани. Напротив, в тази ситуация развитието на кризата ще зависи много повече от отношението на хората към пандемията, отколкото от действията на правителството. Затова искам да използвам вашето студио, благодаря за поканата, да призова всички сънародници към спазване на мерките, минимизиране на контактите, засилване на личната хигиена и отговорността към себе си и към другите. Нека пазим нашите лекари и медицински сестри, защото други нямаме. Те работят на предела на силите си и ние можем да им помогнем с нашата отговорност. Те заслужават всички социални и битови условия, то възможно най-бързо, за да могат да изпълняват своята отговорна мисия. Аз вярвам, че ако всички сме отговорни и солидарни, ще преодолеем това предизвикателство, въпреки упоритостта на вируса и хаоса в управлението на пандемията. Хаос нямаше ли насякъде в Европа? Има ли някакъв идеален пример, който да кажем, ето там сработи? Можем ли да кажем, че само в България е имало непоследователност, след като вируса беше нов и всички се сблъскаха пред едни и същи предизвикателства? Тук въпросът е как ние се готвим за тези предизвикателства. Аз съм убеден, че вие следите какво става извън България, но Франция, например, подготви, преквалифицира хиляди лекари и медицински сестри. Други държави разгърнаха масово тестване, то безплатно, каквато е препоръката отдавна към нас. Да давам ли пример какво се случва в Словакия? Колко теста се правят на седмица в Германия, да речем, 1 милион теста? А ние до сега, от началото на пандемията, това, което изнесе и министърът на здравеопазването, като статистика, имаме малко над 800 хиляди теста. Но не 800 хиляди човека, нали правите разлика? Да, но все пак като говорим за лична отговорност и отговорност, вие какво направихте, за да се защити живота и здравето на хората до сега?
президентът не разполага с реални инструменти за управление. Но има символ на власт да призовава, както току-що направихте. И вие, въпреки много внушения, вие знаете, че пред вашата телевизия аз направих серия от обращения към народа и към Народното събрание. На всички мои срещи с синдикати, работодатели, правителство, посещенията ми в болници, общини, фирми, разговорите ми с министър на здравеопазването, всички изявления, които съм давал, вашите камери бяха навсякъде. Аз призовавах за важни неща. От самото начало към стриктно спазване на мерките. Към търсене на баланс, и това разбира се много трудно. Баланс между здравни, социални и икономически мерки. Призовавах и то отдавна още през поредта за изграждане на система, и това е изключително важно, за навременна, обхватна, обективна и надежна информация. За таргетиране на отделни социални възрастови групи, за да можем да хващаме там, където са огнищата. Не да чакаме пасивно някой да дойде с симптом и тогава да бъде изследван. Ако ние нямаме надежна информация, ние не можем да управляваме. Обаче на 3 март, господин президент, вие подходихте към вируса с ирония. И от днешна гледна точка смятате ли тази ирония за уместна? Повтарянето на една лъжа 100 пъти няма да я превърне. Кое е лъжа? Вие, предполагам, се спомняте много добре, че аз не иронизирах вируса, а тези, които се опитаха да го политизират. Затова казах, че са успели, с ирония разбира се, да изолират два различни щама. Единият е софийски безопасен и другият шипченски опасен. Ама това не отменя факта, че беше опасно струпването на хората дори тогава. Това беше абсолютно самото начало на тази пандемия. И това писмо с препоръки на правителството е многозначително. И аз ще ви го припомня. Това писмо е абсолютно явен опит на правителството да саботира, забележете, само тържествената част на шипка с явни политически цели. А в него, как ще ми разтълкувате факта, че не се препоръчва на гражданите да не качват шипка, а само да няма тържествена част, т.е. да не може президентът да говори пред тях. За да не се струпват, бих си го обяснил, за да не се струпват хора на едно място и да стоят заедно на едно хората място. Хората се качват там и без президента. Хората всяка година са там. Те са масово там на едно огромно открито пространство. В същото време, за всички масови мероприятия със струпване на хора в цялата страна нямаше такива ограничения. Само в София имаше 3 масови мероприятия с хиляди хора на едно място. Нямаше ограничения. Затова казвам, че това беше абсолютна политическа инсинуация. Да припомним ли факта, че през лятото управляващите се спретнаха конгрес и за него нямаше никакви препоръки за някакви ограничения във връзка с здравето на хората. Сега, дайте да изясним обаче случая с Естония. Знаехте ли в деня, преди да заминете, че генерал Петров е заразен? Никога досега аз не съм имал положителен тест за COVID и за сега съм в чудесно здраве. Не, за генерал Петров ви питам деня преди... Искам да ви кажа още нещо, че всички тези внушения, че пръскам зараза и у нас, и в чужбина са израз на безсилие. Не, господин президент, аз не ви питам дали сте болен или не. Получих. Знаехте ли в неделя, преди да тръгнете, дали генерал Петров е заразен? Получих кратък СМС. Генерал Петров е положителен за COVID. В неделя? Край, точка. В неделя след обяд. Не от оторизирани орган, никакви препоръки, никакви обяснения. А защо? Има си орган в България, оторизиран по закон, който налага от мене карантина. В момента, в който този орган, наречен РЗИ, ми връчи формално този документ, аз изпълних всички изисквания. Въпросът е, защо не се самоизолирахте след този кратък СМС, след като знаете, че той е заразен, както правят десетки лидери в Европейския съюз, а трябваше естонската страна да ви прекрати визитата? На какво естонската страна не ми е прекратявала визитата? Това е споразумение между мен и президента на Естония.
Да, защото излезе от него, не от вас, тази информация. За информацията ще говорим малко по-късно. Да. На въпроса, на какво основание аз да го направя и как да го преценя? Вие как преценявате какъв е контакт? Това ли е контакт след няколко секунден рапорт, прият от командира на военновъздушните сили? Аз съм в такъв режим, както и вие в някои отношения, от началото на пандемията. В контакт с хиляди хора. Нема някой от тях според вас не е бил носител на вируса. Но спазвам стриктно всички мерки за хигиена, за дезинфекция и съм нямал проблем. Само преди дни съм имал отрицателен тест. Това, че някой побърза да направи скандал с бързо информиране на естонската страна, кой? И то с цветни истории, не знам. Още има назначена, нали, някаква проверка от премиера, но забравиха да информират РЗИ. Ето в това състои проблем. Да, защото ние научихме от естонската страна за това нещо. От естонската президентка. А не го научихме от вас. Ние имахме ясна оговорка с естонската президентка. Моето посещение беше от две части. Единият ден е Три морета, инициативата, където взех домакинството на инициативата и знамето. Следващия ден беше за официално двустранно посещение. Само аз от всички други президенти имах покана за такова посещение. Но след като казах и на президента на Естония, вие имате притеснение, няма да го правим. Това е споразумение за отлагане, а не за прекратяване на посещение. Все пак, не можехте ли вие да инициирате въпрос след този кратък СМС, на който да кажете в безопасност ли съм, в безопасност ли са моите контакти, има ли риск да стане проблем и не е ли по-добре да остана тук и да водим разговора? А защо според вас не е уведомена РЗИ? Има си ред, по който се работи. Контактното лице посочва своите контакти и тогава РЗИ преценява. Те са, още веднъж казвам, оторизираният по закон орган, който решава при какви условия и какво представлява контакта, да има или да няма карантин. Само, че личният пример го дават лидерите. Моралният пример на президента е в спазването на закона. Аз съм спазвал категорично закона. През пролетта поискахте... Да. Ще ми дадете ли малко възможност да кажа нещо за тази инициатива, защото всички тези режисирани скандали, те някак си потана. Отляво ви обвиниха, това... че тя е антируска и вие участвате в антируска инициатива. Първо малко пояснение. Тази инициатива обхваща 12 държави членки от Централна и Източна Европа. И България взе домакинство, въпреки вътрешната съпротива тук, в България, срещу това домакинство през следващата година. Но искам да разсея някои внушения покрай тази инициатива, че била военно-политически съюз срещу Русия. Смешно е. Нито е политически, нито е военен, нито е съюз, нито е срещу Русия. Че щяла да отрежи тръбите за руски газ към Европа. Невероятно е как може да се твърдят подобни нелепици точно в България, където не само не се режат руски тръби за руски газ, а с нашите пари правителството строи нова тръба за пренос на руски газ към Европа, защото това е продължение на турски поток, който доставя газ, транспортира руски газ от Турция към Сърбия при 90% резервиран капацитет. Щяла тази инициатива да ни отдалечи от Европа и да ни изхвърли от Европейския съюз. Напротив, стратегически партньори на инициативата са Европейската комисия и Германия. Германия даже подаде заявка за постоянен член. И основната цел на тази инициатива, това е социалното и икономическо сближаване, по-бързо сближаване между Източна и Западна Европа, чрез по-добра транспортна, енергийна и дигитална свързаност. Това за България, която е най-слабо развитата държава сред всички членки на инициативата, е добре. И аз за това съм настоявал именно да поемем домакинство, защото вярвам, че това по-бързо сближаване и просперитет изисква не само тази транспортна, енергийна и дигитална свързаност,
а и научна и образователна свързаност и сближаване. И ще работя за тяхното осъществяване. Добре, да се върнем на коронавируса и икономическите мерки. През пролетта вие поискахте да се раздадат много повече пари. А сега, когато правителството тръгна да раздаде, вие казвате, че това е разоряващо. Защо? Аз не съм против грижата за хората, а срещу лицемерието и евтиния популизъм. Срещу липсата на реформи и тесен хоризонт до изборите. Срещу разходването на големи средства без обвързване с разчети за ясен резултат и липса на достатъчно механизми за прозрачност. Както си спомните, да, аз призовах за бързи, обхватни и незабавни мерки, безвъзмезни, но какво направи правителството с пролетта? Вие се спомните с каква неохота и колко трудно и бавно то тръгна да осъществява някакви в началото много частични мерки. В това време много хора задлъжняха, потънаха в дългове, много бизнеси фалираха и продължават да фалират, много медицински специалисти напуснаха системата, някои от тях и България. Самият бюджет, който е обявен тържествено за антиепидемичен, забрави едни от най-важните хора в тази криза. И лекарите, и полицаите. Сега се налага препланиране, за да могат те да имат заплатите, от които имат нужда. Да, обаче вижте какво казва Международния валутен фонд. Той подкрепя увеличението на заплатите и на пенсиите, а прогнозата на Европейската комисия казва, че България е единствената в Съюза, която няма да надвиши 3% на брутния вътрешен продукт. Изглежда, че ако това е разоряващото, всички европейци са доста по-разоряващи от нас. Вие прочетохте ли целият доклад на Международния валутен фонд? Прочетох. Кое? Голяма част от него. Не, прочетох голяма част от него. Там имаше и други моменти, но това го имаше. Вижте, положително е и трябва да се помага и да се отнасяме с грижа към хората. Аз това го апелирам от самото начало на кризата. Аз бях радетел за това. Но ние не можем да не мислим за перспектива и как ще осигурим приходи в бюджета след корона кризата. Какво наследство ще оставим на следващите правителства. Не заради тези пари, които даваме. Сега те трябва да се дадат. Но заради това, което не правим и като организация, и като реформа. Първо в доклада. Това, което пропусна удобно премиера, всъщност на него му дават да прочете само където има хвалби. Но Международният валутен фонд казва други неща. Че прогнозата, която направи през април за 4% спад на нашата икономика, ще бъде много по-голям този спад. Там обаче има и спад всички други европейски икономики. Нас не интересува България. После ще говорим за другите. Сега в момента говорим за България. И този доклад за България. Второ, как ще преведете на дипломатичен език, че системата за социална защита се нуждае от сериозна реформа? Че големия проблем това е борбата с неравенствата и бедността. И там трябва да се вземат спешни мерки, защото тези мерки още повече задълбочават тези неравенства. България е шемпион в Европейския съюз. Това не отчая. Колко е коефициентът на Джини? Той расте. Отива вече 41 и нагоре. Ние сме на първо място. Това е рекорд от много десетилетия насам. Казва се в този доклад, че трябва да има сериозна борба с корупцията, много повече механизми за прозрачност, достъп до качествено образование. Забележете накрая как завършва, че при първото отшумяване, признаци за отшумяване на пандемията, трябва да се намаляват разходите, да се свиват и трябва да се повишава събираемостта на данъците, за да се намалява дефицита. Това е едно тежко наследство, което оставяме на следващото правителство. Да, така е. България стои много добре по отношение на дефицита спрямо другите европейски държави. Но не може една цифра да измерва потенциала на икономиката. Господин президент, това е винаги така. Не е ли много лесно да се критикува, когато основната отговорност носи някой друг? Не. В момента за основната отговорност, когато говорим, ще носят следващите правителства. Защото, когато нямаме инвестиции и правилно разпределение на разходи в наука,
в подобряване на инвестиционна среда. В момента разходите за наука се режат. Тези за инвестиционна среда са крайно недостатъчни. Вижте какво става и с БАН. Ако не инвестираме правилно там, следващите правителства няма да могат да покриват тези разходи. Какво следва? Или нови високи данъци, т.е. политическа криза, или спиране на тези социални, вече постоянни разходи, пак политическа криза, или нови заеми и прогресиращ дефицит и дълг. Така че ако не го направим това, целите на правителството за някакви растежи и възстановяване ще останат само философски блян. Трябва да има ясен план за реформа. Да. Обаче, като говорите за следващите правителства, вие поискахте предсрочни избори. Вие поискахте, директно казахте, че сте готов с ваше служебно правителство. Никой президент досега не е искал така цялата власт. В името на какво поискахте цялата власт насред пандемия? Не аз, а хилядите българи у нас и зад граница поискаха предсрочни избори. Сондажите показват, извинете, че те са болшинство. Ама вие бяхте активен тежко в това и казахте, че сте готов с правителство. Разбира се. Тежко е, аз осъзнавам, тежко е да се поеме наследството на Борисов. Защото той е съпътстван с тежки поражения върху държавността и върху всички сфери на социално-икономическия живот. Но смяната на този режим е належаща. Защото тъкмо той, а не пандемията, вкара България в глух коловоз. Обаче, представете ли си какво щеше да бъде, ако сега България правеше избори и нямаше парламент? Нима господин Борисов управлява с парламент. Изобщо означава ли за него нещо парламент? Че той си харчи милиони и милиарди, както се поиска, без парламент. Ние имаме обратната ситуация. Вместо парламента да контролира правителството, както е по конституция, правителството, по-точно премиерът, контролира парламента. Той може да иде да спи едно кафе и да се тръгне с оставката. А сега да правихме избори. Парламент може да го нарича както си иска. Добре, да отидем и да видим един важен стратегически въпрос. Трябва ли България в момента да блокира Република Северна Македония към Европейския съюз, като застане на пътя й? България трябва преди всичко да отстоява своята история, език и идентичност, защото никой друг, освен нас самите, няма как да го направи. Това значи вето, така ли? Аз съм убеден, че работейки кооперативно и откровено, това е много важно, с нашите съседи и братя, ние ще намерим правилното решение. Но след като договорът за добросъседство не ни води до тях, ние сме в правото си да търсим и други средства. Но не България е кандидат за член, а Република Северна Македония. И Република Северна Македония трябва сама да реши дали да продължава с идеологемите на омразата от миналото или да тръгне по едно демократично развитие в бъдеще. Вие разговаряхте и с президента Пендаровски, вие разговаряхте и с президента на Германия Штайнмайер. Убедихте ли ги в това, което казвате току-що? За мен е важно, че успях да убедя българското правителство, че не може да има безусловна подкрепа. Преди една година аз свиках извънредно заседание на консултативен съвет. И консултативно съвещание, то беше експресно, бързо. И постигнахме съгласие, че трябва да има национална рамка. И тя се прие национална рамка, опозиция от българския парламент, която отстоява много обективно нашите интереси. Вие ли убедихте българско правителство, в което е ВМРО? Или то си беше убедено и без това? ВМРО има малко по-друго виждане. Аз мисля, че моето виждане беше много балансирано. Такова е и в момента. И това е важна стъпка, която направи България. Що се отнася до германския президент, с който сме в прекрасни отношения, виждате, че Германия се слушва все повече в нашите аргументи и подканва към кооперативност не само България, както беше преди. Подканва и Република Северна Македония.
Разговор с президента Пендаровски. Много откровен. Аз напълно разбирам ситуацията там. Тя не е лесна. Това са насаждани идеологеми, предубеждения, изкривяване на историята с поколение. Знам, че е трудно. Знам, че това е обект на вътрешно политически противоречие и той се използва. Но мен ме интересува едно. Какво прави държавата, държавното ръководство на Република Северна Македония по отношение на държавната политика за учебници, музеи, паметници, официални рубрики на обществените медии и сайтове и изследвания на научни организации и институти? Вашата политика е популярна, вашата позиция в момента е популярна в България, включително и правителството я поддържа. Това означава ли обаче, че тя е печеливша в дългосрочен план? Може ли да наложиш историческата истина на хора, които не искат да я приемат със сила и с вето? България е отговорен член на Европейския съюз. И ние като отговорен член не можем да си позволим лукса да внесем още един проблем в този съюз. Така че в дух на кооперативност, разбирателство и приятелство ние трябва да намерим решение, но трябва да търсим и да стъпим на истината. Има достатъчно исторически факти. Каква е истината? Пак казвам, България трябва да отстоява своето културно наследство и идентичност. Да вземем ли за пример Гърция, която категорично отстояваше своя интерес дълги години, докато накрая Република Северна Македония го прие. Това не разстрои отношенията между двете страни. Вижте колко гръцки инвестиции има в момента в нашата съседка. Възможно ли обаче до вторник да се намери компромис добър и за двете страни или по-скоро не? Това, което е смущаващо, е мълчанието на българското правителство. То няма ясно изразена позиция. То има правилни позиции, няма ясно изразени механизми, по които смята да постигне тази позиция. Нали има преговори, нали текат преговори? А вие знаете ли какви са? Те преговорите винаги са зад закрити врата, иначе нямаше защото дипломатически има преговори. Защото има подводни камъни. Това, което настоявам аз, е в самата преговорна рамка да се открие отделна глава. Това е глава 35-та. И там да се заложат всички критерии за добросъседство, с критерии за започване, междинни критерии, критерии за затваряне. Тогава изпълняването на тези критерии става ангажимент не просто на България, а на целия Европейския съюз, на всички държави членки. А ако приемем варианта декларация, приложение към тази преговорна рамка, това си една произволна позиция на една държава като нашата. Доколкото виждам и правителството иска глава добросъседство. Трябва да има. Добре. И се надявам да се пребори. Другия вариант е анекс или нов договор. Тук, като виждам, имате така единодушие, айде да не кажа, сходни позиции с правителството. Обаче да видим към един друг конфликт за вашата администрация. Вие освободихте вашия шеф на кабинета Методиев, след като той беше на празненство с Корнелия Нинова. Влизате ли в конфликт и с Корнелия Нинова, която ви издигна за президент? Причината да се разделя с господин Методиев не е празненството на социалистите. Така ли? Да, разбира се. Има много хора в властта, които искат да разбият единството на левицата. И те са в основата на тази интрига, която се подклажда и от поръчковите кои са тези медии. Хора? Кои са тези хора? Има много хора в властта, които искат да видят БСП разцепено. Това го знаете, това го знае цяла България. Но българските социалисти са хората, които издигнаха кандидатурата ми за президент с очакване да се противопоставя на статуквото, на корупцията и беззаконието. И аз не съм се отклонил от това си обещание. Както и те, редовите социалисти и ръководството, не са ме оставили сам в битките, за което съм признателен. Имате ли конфликт с Корнелия Нинова или не? Последно я пожелах и бързо възстановяване, докато беше в болница. Но това не означава, че нямате конфликт с нея по този въпрос, защото нейните публични изявления не бяха въодушевяващи след смяната на Калоян Методиев. Възможно е така да го възприема, но
освобождаването на господин Методиев е резултат от общата ми оценка за неговата работа. Но аз съм убеден, че промяната в България е невъзможна без стотиците хиляди хора отляво. И мисля, че българските социалисти осъзнават тези интриги и няма да им се подадат. Господин президент, ще правите ли партия? Моята партия е партията на почтените българи, демократи и родолюбци. Срещам ги по площадите в цялата страна. Това, което ги обединява, е убеждението, че този режим е компрометиран, че трябва да си върнем закона и справедливостта. Бъдете уверен, че ако се наложи да създавам партия, вие първи ще разберете. Така ли? Тоест не изключвате този вариант? Зависи от обстоятелствата. А докато сте президент? Много са факторите. Какъв, докато съм президент, разбира се, аз имам ясни конституционни задължения. Така че факторите са време, обстоятелства, много неща. А да подкрепите някоя партия от зараждащите се в момента, мислите ли? Отдавна съм заявил. Подкрепям всяка една партия, която поставя България и българския народ на първо място. А да ви разбирам ли така? Не изключвате възможността в бъдеще да направите партия, но в момента няма да правите. Това зависи, казвам ви пак, от факторите. Те са много. Ако много ви ядосат, ще направите ли партия? Аз трудно се ядосвам. Мога да ви кажа, така ме е научила моята професия да потискам гнева, да потискам чувствата. И мисля, че това е полезно. Много се говореше за вашия стиснат юмрук, който не се хареса на много хора. Стиснат юмрук, вдигнат високо. От какво има нужда България в момента? А вие не виждате ли снимки на други президенти с стиснат юмрук? Ами, аз си спомням за Венс Еремус, Че Гевара и нещо подобно. Така ли? Да. Ами, вижте и Тръмп, вижте и Клинтон. Много, много президенти. С стиснат юмрук повеждаш масите в тази кампания. Включително в тази кампания имаше стиснат юмрук. Вие не го ли виждате? В същия контекст да поведе масите към актуалното правителство, така ли? Стиснатият юмрук също е знак на обединение. Но срещу беззаконието и мафиотизираната държава. И хората го разбраха. Нашите беди са много и са отдавна. Например, това, че в момента COVID взема немалко жертви. Причината се стои и в това, че здравеопазването се превърна в тържище. Прониква се от корупция. А лекарите и медицинските сестри години наред изтичат в чужбина. Сега, има някои хора, които призовават за обединение, за да се забравят шкафчетата и скандалите. Но не това е обединението, от което имаме нужда. Независимо каква ще бъде бъдещата управленска конфигурация, тя няма да може да работи ефективно за народа ни. Ако с обединени усилия не сменим не просто партии на върха, а не сменим порочния модел на управление. Знаете ли, едно от предизвикателствата, което стои пред нас, всъщност е формулирано преди повече от век от немският социолог Роберт Михелс. В неговия железен закон на олигархията, където твърди, че всяка олигархия се стреми да се възпроизвежда не само по време на управлението, което е създало, но и когато властта се смени и дойдат съвсем други хора и политически конфигурации. Управлението на господин Борисов не само, че не демонтира наследения олигархичен модел на прехода, с което обещане, между другото, той дойде на власт, но захрани още по-мощно зад кулиси, което овладява институции и прониква в правосъдието.
и смуква огромни публични ресурси и укрепва още повече своята задкулисна власт. И за това трябва да се обединим като общество и да притискаме всеки, който има амбицията да управлява тук нататък. Да работи за реална промяна. За честни избори, за управление, синтез на почтенност, знание и компетентност. За утвърждаване на върховенството на правото и правата на гражданите с пълноценни конституционни и законови реформи. За утвърждаването на държавността и демонтаж на порочен управленски модел и олигархичните системи. За пресичане на кражбите. За изграждане на механизми за прозрачност, отчетност и отговорност. За превръщане на инвестициите в човешки капитал и особено, това го виждаме и сега, в образование и здравеопазване, в абсолютен национален приоритет. За интелигентен растеж, основан на наука, иновации и дигитализация, за опазване на българската природа, трябва да въздействаме върху всеки с амбиции да управлява, да вземе ясна позиция и да посочи ефективни механизми по тези въпроси в своите политически програми. И знаете ли, ще ни коства време и много усилия да нормализираме работата на институциите след Борисов. Да установим демократични механизми за управление и функциониране на държавата. Така че да отворим пътя към жадувания, просперитет и достойно място в Европа, което заслужаваме. Аз съм убеден, че въпреки обезверяването, апатията и страха, обществото ни има силата, амбицията и талант да се справи с тази дълбока криза. Вярвам, че можем да обединим силите си за една демократична, модерна и европейска България. Последна дума обаче, ненавистта ви към, или по-точно, критиката ви към Борисов и правителството, толкова ли е силна, че е чак по-силна от нуждата от обединение по време на такава страшна пандемия? Обединение около принципи, а не обединение в името на корупционния комфорт. Принципи, които да изведат България, аз ви казах, като модерна европейска демократична държава. Дори пандемията не може да ви накара да се разберете и да си стиснете ръка. За какво да се разберем? За да се изведе народа от бедствието. Кой да го изведе? Заедно вие двамата. Всички, абсолютно всички механизми са в ръцете на правителството. Всички управленски инструменти. Аз много често получавам въпрос. Питат ме, защо не направите консултативен съвет за национална сигурност? Не го правя по две причини. Заради невъзможност да се изгради още по-голямо доверие и заради липса на информация. По първия въпрос. Няма едно становище и предложение, а това издава консултативния съвет, което да е било поемано като ангажимент и да е било изпълнено от това правителство. Ние решаваме, вземаме някакво предложение, становище с консенсус, слизаме долу, обявявам го. В момента на излизане същите хора говорят вече нещо съвсем друго, а следващия ден правят трето и четвърто. Борбата с тази пандемия, най-важният ресурс е доверието. Няма да допусна още един държавен орган да покаже, че няма такова доверие. Защото с действията, когато аз нямам инструменти, с които да въздействам и да контролирам, хората ще кажат, ето още един орган, който ни излъга. И второ, информацията. Това, което пледирах отдавна. За да управляваш такава пандемия, трябва да имаш надежна, пълноценна, навременна информация. Ето това не се разгърна. Консултативният съвет не е място, където да се седне на приятни приказки за час и половина на кафе. Иска да се дойде с ясни, точни доклади и разчети. В момента ги няма.
Защото няма активна, всеобхватна система за таргетирано тестване. Няма информация какво става реално в нашите болници. Вие показвате два различни свята в вашите новини всяка вечер. Единият свят, това е света на обещанията и заклинанията, че всичко има, всичко е готово, лекари, медицински сестри, легла, лекарства, линейки. Само след минути вашите репортери показват другата картина на реалността. Добре, благодаря ви, господин президент. И аз ви благодаря. Общо практикуващите лекари бяха сред героите на седмицата. Продължаваме с две истории на лекари, които се излекуваха от вируса и сега са на поста си. Първо Анита Миланова от София. Аз изкарах COVID още март-април. Бях една от първите заразени, да, медици. Не го изкарах леко. Бях си вкъщи. Възстановявах се около 6 месеца след инфекцията. Тогава, в началото, ясните неща бяха малко. Например, как се лекува болния. Доктор Десислава Георгиева е личен лекар на 1700 души. Не знае кога се е заразила с вируса, но знае как работи системата. Имах досък с системата, защото се наложи да звъня на екип на спешна помощ, тъй като ми трябваше кардиограма, нямаше как да си я направя сама. Отначало ми отказаха линейка, ако трябва да съм честна. След 10 минути ми се обадиха и ми казаха, че ще пратят човек с кардиограф. Системата е няма натоварена, е просто малко сме. От 20 години доктор Георгиева работи в първа многопрофилна болница. Познава пациентите си и техните проблеми. Последните 10 дни ми казват, няма да си направя PCR, защото нямам тези пари. Антигенните тестове са много по-евтини, но те все още не са заложени като стандарт. На моменти имаме усещането, че работим в кол-център. Над 90 повиквания имам вчерашния ден. Какво се случва оттам нататък? Даваме терапия на пациента. Тук имаме втора спънка. Няма унифициран протокол за лечение на тези пациенти в домашни условия. Тоест, наскоро колегите, които работят в реанимациите, имат протокол за терапия на тежко болните пациенти. Ние като лични лекари нямаме такъв протокол. Лечението е индивидуално и назначаваш терапия на пациента. Но ако пациента се влуши, доктор Георгиева казва, че няма строго написани индикации, кога той трябва да бъде хоспитализиран. Имам вчерашен такъв случай. Взима го линейка, кара го до координационния център, оттам умерят сатурация и го връщат обратно в дома. След 24 часа отново линейка, която отново мери сатурация, вече доста по-ниска, но оставя пациента вкъщи, може би поради липса на легла, не знам. И този пациент е в безизходица. Ние също, колегите от бърза помощ, правят курсове на 12-24 часа до едни и същи адреси. Имаме и друг проблем. Карантинираните пациенти не могат да си направят нито рентгенова снимка, нито лабораторни изследвания. Значи не можеш да оставиш един такъв пациент, който да лекуваш по телефона, без понякога проведени тези изследвания. Има много пробойни, които на хартия и по телевизия звучат много добре, но реалността е коренно различна. Системата трябваше да се реорганизира още преди месеци. Хубавото на тези триажни кабинети щеше да бъде, ако те приемат пациенти с симптоми на остри респираторни заболявания, преглеждат на място пациента и преценяват кой да тестват и за какво. Какво се случва? Пациент с симптоми отива в триажния кабинет, не бива прегледан, а бива върнат до личния си лекар, за да получи талон за инфекционист или за PCR. Тоест, губи се връзката между нас и всички останали звена. Колегите не знаят, че ние все още не можем да издаваме документи за електронни за тестове. Скоро обаче личните лекари трябва да започнат да издават електронно направление. А диагностично-консултативните центрове в София да имат COVID-зони за прегледи на пациенти. Ние като лични лекари не сме абдикирали от задълженията си, т.е. ние работим с COVID-болни и ние ги преглеждаме, не сме върнали абсолютно никой. Въпросът е, че ако почнем да влизаме в такива COVID-отделения и зони, ще бъдем рискови да разпространяваме заразата. Министерството на здравеопазването обяви, че от 1 ноември всеки общо практикуващ лекар ще получава 1000 лева за проследяване на граждани, при които е установен COVID-19. Вижте, избирайки тази професия, ние знаейки, че се подлагаме на всякакви рискове.
Сега COVID-а е поредния риск, който като лекари поемаме. 1000 лева не могат да те защитат от COVID-19. Те могат да подпомогнат работата ти и по-скоро закупуването на защитни средства. Защото никой не ги снабдява с такива. Сами си ги купуват. Но казват, че лекарите трябва да издържат. Трябва да издържим. Лошото е и друго. Застаряващата възраст на работещите в здравеопазването. Това е проблем не само в болничната помощ, това е проблем и в доболничната помощ. Системата се крепи на пенсионери, в колеги пенсионирани, които работят и подпомагат и издържат системата в момента. Ако те се откажат, системата тотално ще рухне. Моята дъщеря е студентка трети курс медицина, учи тук в България. Не знам живот и здраве дали ще остане да работи тук, но условията, които системата предлага за младите, новозавършилите колеги не са добри. Те не могат да специализират, те си плащат специализацията. Трудно се зачисляват с изпит за специализация, но това може би е тема на друг разговор. Мерките трябваше да бъдат взети много-много отдавна. Трябва да се намери решение младите кадри да се задържат в страната. Много грешки се допуснаха. Вижте колко често се сменя министъра на здравеопазването. Някога доктор Георгиева мислела да замине за Англия, но останала тук, в малкия си кабинет. Не съжалява за нищо. Нито за болестта, нито за бавното възстановяване, нито че отново е на поста си. Напротив, дава надежда. Първо трябва да се радваме на малките неща и да бъдем много позитивни. Усмихнати, да посрещаме всичко с усмивка. Някак си по-лесно успяваме да се приборим в такива ситуации. Страха и оплахата не помагат на никой, напротив, вредът. На второ място трябва да променим мисленето си. Ама, сега казваме така, то рибата се вмирисва от главата. Ама обществото го правим ние. Никой не ни е виновен. Ние трябва да се променим. Ако нещо не ни харесва в държавата, значи ние сме хората, които трябва да го променим. Мнозина от вас, уважаеми зрители, знаят емоционалната история на доктор Милен Чолаков от Шумен, фамилен лекар. Той отиде доброволец в шуменската болница, после заболя, пребори вируса и сега отново е на работа. Доктор Чолаков е в нашото варненско студио. Добър вечер! Здравейте, добър вечер на вас и на всички наши слушатели. Сега, докторе, да започнем с това. Вие сте лекар. Вие знаехте, че сте рисков. Защо тогава отидохте като доброволец в болницата в Шумен, но не само в болницата, но и в спешната помощ? Ами, защото това е възпитанието ми, господин Василев. Аз съм израснал в семейство на учители. Възпитан съм в родолюбие, възпитан съм в трудолюбие, да бъда честен, почтен и да се отзовавам на нуждите на обществото. Това бяха мотивите ми да се отзова в първи момент, още от ноември месец миналата година. Няма сигнал. Ние ви чуваме добре. Искам да ви попитам... Сега се оправи сигнала, да? Да. Ние ви чуваме добре, обаче. Вие изкарахте болестта тежко. Кой беше най-тежкият ми момент? Най-тежкият момент беше тогава, когато бях свидетел на тая битка за живот и смърт на всички колеги в редуциран вид и количество, силно намален кадрови състав, които положиха неумоверно големи професионални, житейски и личностни усилия да помогнат на хората. Много от тях се заразиха, станаха контактни, положителни на COVID-19, преболедуваха тежко. Слава Богу, нямаше смъртни случаи в област Шумен от колегите ми, но към настоящия момент 80 медика са положителни и получават лечение или в болницата, или домашни усилия, условия, извинявайте. А това е все пак едно тежко усилие на системата на здравеопазване за един град, който е на място 10-то в по численост на населението все още в Република България.
Какво е положението въобще в болницата в Шумен? С две думи, това е фронтова линия. Така ли? В момента, да. Само две цифри ще кажа. Болницата има 426 легла. Разкрити са 219 COVID легла. В момента към днескашна дата има 233 пациента и чакат в спешно приемно още 25-30 човека за настаняване, без да има места. В интензивния сектор има 8 COVID легла, 7 от които са заети с изключително тежки случаи, 6 от които са интубирани и се борят за живота си, лекари и пациенти се борят за живота си. Положението е изключително тежко, бих казал, че цялото медицинско съсловие, лекари, сестри, санитари, всички, които са свързани в тая борба, са в позиция на нож срещу COVID-19. Изключително тежка епидемична вълна. Много тежки случаи, има и смъртни случаи, не желая да ги съобщи. Те са в известност както в сайта на Национално здравноосигурителна каса, така и в Министерството на здравеопазването. Губим от загуба на живот и от пряка, близка и бъдеща инвалидизация реални животи, които биха могли да помогнат за възстановяването на България. Реални животи. Като е фронт, защо вие бяхте единствения доброволец? Това е въпрос на личен избор. Вероятно, имало и други колеги. Не мога да твърдя, но лично за себе си аз говоря, взех това решение още миналата година, ноември месец. Работих на две места. Първото място е в неотложната помощ в МБАЛ Шумен АД, като педиатър, защото аз имам няколко специалности, две от които са педиатрични. Първата е педиатрия, другата е детска ревмокардиология, третата е обща медицина. Ситуиран съм в Шумен като общо практикуващ лекар. И, както казах, имам възпитание, което не ми позволява първо да бягам от оплаха, с оплаха от предизвикателствата на здравната система. А и второ, колегите помолиха за помощ и аз се отзовах. Защо съм сам, не зная. Най-вероятно имало и други желаещи, може би не са решили да помогнат по техни причини. Трябва да попитаме тях. Вас кое ви спаси, докторе, от тежката болест? Ами професионализма и ангажимента на моите колеги в Шумен, които положиха абсолютно всичко необходимо да бъда спасен. Може би и ангажимента на епидемиолога на болница Шумен, който е моята съпруга, доктор Тереза Чолакова, на което страшно много и благодаря. По нейна инициатива и по инициатива на лекуващия лекар и с съдействието на директора на болницата и болничното ръководство се доставяха от Национален трансфузионен център 2 сака плазма. Преди това имаше един курс Ремдесевир. Чували сте, знаете го. Да. И се получи ситуация, в която на фона на Ремдесевира заглъхнаха COVID симптомите, но имаше влошаване, което водеше до кислородна ниска сатурация на кислорода. За широката публика, да казваме, задух, влошаване в рентгенологичната находка и забележете, след 2 сака хипериммунна антиковид плазма от донор дадена, не му знам името, да е жив и здрав, се получи един мълниеносен в рамките на 48 часа оздравителен ефект с 3 четвърти назад обратно развитие на рентгенологичната находка на двустранната пневмонична находка, в резултат на което това позволи при нормализирани показатели и редуцирана находка да бъда на 48-я час след приливането на втория сак изписан в клинично подобрение, така щото да вляза в къщи, в дома си и с 14-дневна карантина да получа необходимите сили, за да мога да се върна на 16-я ден на работа. Вече съм 5 дена на работа. А какво може да се направи, за да има плазма и за много повече други хора? Това е много интересно. Първо, искам да поздравя нашите слушатели, както и вас, с Международния ден на радостта. Днеска е такъв ден. Така ли? Да, така се случи. Прочетах във Фейсбук. В
Второ, искам да кажа, че е изключително трудно да се говори след първия човек в държавата, но в края на краищата много мъка има по този свят. Ние виждаме мъката в периферията на първа линия, дишаме мъката, виждаме болката на хората, вилкаме, виждаме страданието и си задаваме въпроса, докато спорим, а спора е нормалната черта на българския характер, докато коментираме въпроси, отправяме ситуационни възможности и нападки един към друг, не визирам президента, Бог опази, говоря за всички нас на всяко едно ниво, докато на периферно ниво ни е страх да вземем смели, храбри решения, които биха спасили животи, а колебливо чакаме от София да наредят какво да стане, ами няма да има прогрес. Но вие направихте нещо реално. Вие направихте нещо реално за тази плазма. Кажете за това. Да. Точно за това искам да кажа. Една голяма част от хилядите хора, които са пострадали средно и тежко форма, могат да бъдат спасени, като начина на спасение е следния. В качеството си на член на областния кризисен щаб, внесах като официално предложение това, което след малко ще коментирам с вас. Те, колегите на преди три дена на събрание на кризисния щаб, прецениха, че това е много положителна идея, подкрепиха я, създадаха комисия. Преди два дена комисията проучи въпроса и взе решение в следния аспект. В момента производството на донорска анти-COVID-19 плазма стои така. В момента в хемотрансфузионните центрове има три нива. Национален на най-високо ниво хемотрансфузионен център, районни центрове 3-4 на брой и във всеки областен имбал има отделение за трансфузионна хематология, така наречение простичко, ние си го знаем, и кръвен център. Това са различни нива с компетенция. Първите нива национално и регионално са в състояние да произвеждат донорска анти-ковид хипериммунна плазма, която е животоспасяваща и която в момента не достига и е изключително дефицитна. Затова правителството на България е взело решение, не мога да ви кажа кога, но освен националния център, който е оборудван, сертифициран и снабден с всякаква техника, кадрови ресурси, произвежда такава плазма, същите такива прерогативи се дадаха и на районните или регионалните хемотрансфузионни центрове за нас Шумен област, най-близкия е Варна. С една дума, каква е вашата инициатива? След като проучихме цялата ситуация, разбрахме, че има три положителни неща. Първо, без да се промени законодателната инициатива, при така съществуващите стандарти, закони, без да има някакви пари, които да искаме от Министерството на здравеопазването или от правителството на България, ползвайки дарителска кампания и дарителски сметки, възможно е да се ситуира във всяка област в България, където има в областните болници отделение за трансфузионна хематология, да се дарява от донори донорска кръв, която да се събира до 6-я час да се носи в регионалния център по трансфузионна хематология. Там да се обработва същия ден, да се изследва, да се произвежда сакове, хипериимунна анти-ковид плазма, същата да се връща на ниво Шумен, за Шумен вече говоря. В Шумен да се оборудва според стандарта по трансфузионна хематология, оборудване и да се даде разрешение след проверка, отговаря ли това отделение на необходимия стандарт, да се направи едно депо от резервена плазма, дълбоко замразена до минус 35. Забележете, годността на този продукт е до 2 години и след като има резервни 50-100 сака от донори, съвсем спокойно могат да се спасат животи във всяка една област, само с едно требване
от лекуващия лекар по негова преценка до кръвния център на областната болница. Да. И моментално включване на тая оздравяваща плазма, която реално спасява живот. Предлагаме това като модел на поведение да стане във всеки един областен МБАЛ, където има отделение за трансфузионна хематология. И това може да стане в рамките най-много на около 20-25 дена с подходящ минимален ресурс. Добре, разбрах ви... Колко ще бъде той, мога да бъда в състояние вторник да кажа. Добре, разбрах ви, предлагате донорска кампания. Последна дума само. Оцениха ли българите своите лекари? Една дума накрая. О, да. Но въпросът е дали политиците оцениха своите лекари. Дали? Нима българските лекари, които умират и се борят в момента, искат пари. Нима искат някакви допълнителни свободи, не виждам. Ние на всички им дължим живота си, дължим им уважението си. Нека си спомним преди 2-3 години как ни наричаха убийци и така нататък. Няма да казвам тия долни думи. Време е за морал, време е за преосмислене, време е за сериозна приказка, която трябва да се води между лекарското съсловие в лицето на техните съсловни организации и власт имащите и да се преосмисли това цялото поведение на парично притискане, на обществено възбуждане, на недоволство срещу лекарите, на гонения в спешните отделения, защото това са лекарите. Повечето от тях стоят тук. Аз също имах възможност да емигрирам преди 20 години. Останах тук, защото си обичам народа и България. Инвестирах в медицина, направих клиника, каквото можах в момента. Добре. Също съм доволен и съм се възпитал детето и другото дете, които да учат медицина и да останат в България. Добре. Призовавам политиците на България за повече любов към народа си, уважение към лекарския труд и повече чуваемост. Нещата и проблемите се побеждават с преговори на масата, а не с доказване на мускули или, както казва Зоран Заев, с клоунско поведение. Защото това живота не го толерира и не го прощава, а ние го заплащаме с много животи. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, доктор Милен Чолаков от Чумен. С това завършваме. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.